След месеци политически спорове, американският сенат одобри помощ за Украина, Израел и Тайван в размер на 95 милиарда долара. 60 милиарда от тях са за Киев. Реалното отпускане на тези пари обаче остава несигурно. То трябва да бъде одобрено и от контролираната от републиканците камара на представителите, които вече настояха помощта да бъде обвързана с още мерки по южната американска граница. Сега, на пряката ни линия включваме преподавателя в Калифорнийския университет Сан-Диего Бранислав Сланчев. Здравейте, господин Сланчев. Радвам се, че приехте поканата ни. И се радвам, че отделихте от времето си, за да сте в нашия ефир. Кажете ми, развоя на събитията в американските щати, в Съединените американски щати по отношение на въоръжаването на Украина, средствата, които се заделят, върви ли в позитивна посока от гледна точка на очакваното от Украина? Знаем Запада, свободния свят, как заяви, че ще бъде до Украина до тогава, до когато е необходимо. Перефразирам думи на американския президент Джо Байден, когато Владимир Зеленски беше на официална визита в Съединените американски щати. Ами, честно да кажа, не върват много добре нещата, въпреки последните стъпки, че са по-позитивни, защото сената одобриха. Да. Сега момента в долната камера е доста по-сложен, как ще се развият нещата. И много хора очакват, че няма да стане, или ако станеш, отнеме поне един месец до 40 дена, ако се опитат да го минат без одобрението на главата на републиканците там в камерата да тръгнат да гласуват. Да поговорим малко за тяхната позиция, техните нагласи. Какви са вашите очаквания като наблюдател от това, което виждате? Какви са техните мотиви, аргументи в онази другата посока? Да се спре финансирането. Да, те са, може да ги разделим условно на 4 вида противници на помощите към Украина. Сред републиканците основно. Едните от тях са типични изолационисти. Те просто смятат, че не трябва Америка да харчи с пари по света и трябва тук да се концентрират. И те много често имат такива по принцип движения в щатите. Това не е необичайно. Другата част са хора, които смятат, че в конфликт с Русия, даже Украина, въпреки че Украина е водещата във войната, все пак като поддръжник на Украина сме в конфликт с Русия, американците. Това не е правилният конфликт, защото Китай е основният противник един вид. И съответно те не искат да всички пари, които се харчат в Украина, за тях са пари, които би трябвало да се харчат за подготовка за съзравноването и евентуален конфликт с Китай. Така, това е втората група. Да. Третата група са антидемократи. Те просто антидемократи в смисъл срещу демократичната партия. Те просто не искат тази година, когато са изборите президентските, да дадат каквато и да било победа на Байден. Те са просто искат, за да подкопаят колкото се може повече позициите на демократите. Пак по партийна линия. И последната, четвъртата група са тръмпистите, които са чисто и просто, те правят каквото Тръмп каже. И когато Тръмп се обяви против, и те се обявяват против. Те нямат някаква особена принципна позиция. Те не са много и не се разбират добре и с по-нормалните републиканци, тие, които са по-традиционните републиканци. Те не се разбират с тях, те разбира се не се разбират и с демократите, но те нямат някакви принципни позиции. Така са, тези са четирите идеални типа. И те, някои хора имат по няколко от тия, не са всеки един с една идея фикс, но тия са основните аргументи. Че трябва да харчим парите в Америка, или че трябва да ги пазим да се харчат за конфликт с Китай, или просто в момента, това никога няма да го кажат, ние сме против демократите, но това, което направиха, когато обвързаха помощите за Украина с мерките за границата, много хора си смятаха, че това е просто начин да откажат да направят каквото и да било, защото те не очакваха демократите да се съгласат на такива драконови мерки, на които те всъщност се съгласиха. И когато демократите се съгласиха и направиха проектозакон, тези републиканци, които просто искат да нищо не са да не става, отказаха пакета, с което показаха, че те никога не са били сериозни за тия мерки. Така, защото тия мерките даже бяха одобрени от Федерацията на граничарите. Значи, даже те консервативните сили, които бдят над границата, те одобриха мерките. Те републиканци казаха, не са достатъчни, защото Тръмп така каза. Сега, професор... И съответно, да. Довършете си изречението обаче. Съответно какво? Да, и съответно те разделиха. Отделиха помощите за Украина, Израел и така нататък. Военните помощи от тези мерките за границата и сега се опитват
това да прокарат. В Сената мина, малко очудващо е, че всъщност мина с доста голямо мнозинство. Те успяха да прекратат всичките опити да се забави, но сега идва проблема с долната камера, където трябва да се организира да се... Там също, между другото, даже противниците на този пакет, нека да сме наясно за какво става дума, очаква, че ако бъде представен за гласуване, пакета ще мине с огромно мнозинство на гласовете. И те затова борбата долу в долната камера е да не се позволи да се гласува на този пакет. И за това е такава важна ролята на Джонсон, на спикъра, който е на говорителя, нали, на водеща на републиканците в тази палата, защото той решава на какво може да се гласува, какво да се даде за глас. И единственият начин сега, или да го натиснат него, като покажат, вижте колко хора има, и републиканци, и демократи, които искат да мине този пакет, и той се съгласи, шансът това да стане не е много голям, така, защото той му е доста така сложна позицията и те го е страх, че ще го свалят и него, те по-радикалните сили в републиканската партия, както направиха с предшественика му. И съответно той не иска да го сложи на дневния ред, за да се гласува. И има начин да го накарат на сила, трябва да се съберат доста гласове и от демократи, и от републиканци. Много е сложен този начин. Отнема поне 30, както казах, дни да се организира, защото има вътрешни правила за календара, които трябва да се спазват. И до сега последните 20 години, доколкото знам, само на два пъти са успявали да го накарат на сила на гласува. И прогнозата ви тогава каква е? Прогнозата ми е, искам да вярвам, че той в крайна сметка ще се навие, защото виждаме в момента, че украинците наистина взеха да издъхват на места на фронта. И това е много явно. И така, че може би, надявам се да успеят да го накарат. Това на сила да стане гласуването, според мен не е голям шанс. Добре, ако искам... не успеят да го накарат, няма да дойдат помощите тая година. Разбрах ви. Искам да ви попитам обаче конкретно да погледнем към Тръмп, защото първо на няколко пъти го споменаваме, второ преди два дни разисквахме, разсъждавахме, анализирахме негови думи по отношение на това, че би окуражил Русия да нападне страна членка, която не покрива финансовите си задължения към общата сигурност. Реагира генералният секретар на НАТО, като предупреди за риска от изявления, които подкопават общата сигурност на Алианса. И още реакции имаше. Но не това е фокуса, който искам да позиционирам в разговора, а по-скоро ще използва ли все по-усилено, все по-отявлено Тръмп темата, войната в Украина. Неведнъж сме го чували да казва, че толкова президент тази война ще приключи. Какво мислите вие? Ще бъде ли основна тема, основна част от неговата предизборна кампания или все още американците не смятат, че това е тяхна приоритетна тема? Говоря вече за обществото. Не смятам, значи честно да си кажа, мисля, че ще бъде грешка от негова гледна точка да поеме, да направи Украйна централна част от предизборната си кампания. По проста причина, че тук все още се ползва с голяма поддръжка подкрепата на Украйна. Така че той, да, в неговата база там го слушат, но като цяло американците са много на страната на Украйна. Това е много нетипично да има такива проруски изказвания, каквито видяхме и с Така Карсън и така нататък. Да. И тия, даже хора, които аз познавам много републиканци, тук и сме приятели, говориме с тях постоянно за това, те въобще не одобряват тая част от политиката на Тръмп. Така че аз очаквам той да се позиционира както преди, да говори за границата, за вътрешните проблеми, за Китай и така нататък. А това само да казва, в смисъл, не трябва там да харчиме парите. Както и до сега го е направил. Това с НАТО, където се изцепи един вид, нали, малко необичайно, даже за него. Добре. И още нещо преди да приключим разговора с вас, защото така излезе в медийното пространство, е доста любопитен момент. Предложението на руския президент Владимир Путин за прекратяване на огъня в Украина, цитирам всичко това, с цел замразяване на конфликта, е било отхвърлено от Съединените щати след контакти между посредници, съобщава Reuters за три руски източника, от които на практика има информация. Източник от САЩ отрече да е имал какъвто и да е официален контакт и заяви, че Вашингтон няма да участва в разговори, които не включват Украина. Какво се чува, какво се пише в американските медии, какво се знае? Значи, това е много така чувствителна тема, защото миналата година излязаха наяве някакви опити, такива неофициални от някакви американци, свързани по някакъв начин бивши от правителството, да се свързат с руснаци да говорят. И стана луд скандал по тая тема, защото наистина официалната позиция на Америка е без Украина да не се говори. Така че много се съмнявам, че нещо е станало. Според мен руснаците просто прокарват постоянната им тайна, която на тях
от началото на войната е, че ние искаме мир, обаче виждате ли, украинците под влияние или на Джонсон, или на американците не дават, западняците не дават мир. Те това си го говорят от самото начало и според мен няма никаква промяна, защото нямат никакво желание за мир руснаците. Те нямат никаква причина в момента да искат замразяване на конфликта на сегашните линии. Това са само просто политически приеми, които използват да се опитат да разединят Запада, за да покажат, че уж някой пречи на мира да цъфне, да се вика. Да. Но според мен няма такива неща. Изобщо няма шанс това да стане. Аз ви благодаря много за този разговор. Продължаваме да следим всичко, което ще се развива в Съединените американски щати по отношение на президентската кампания. И по-скоро, даже честно да ви кажа, на мен кампанията не ми е чак толкова интересна, колкото същинския сблъсък и да видим оттам нататък какво се случва, защото според международни анализатори и наблюдатели, изборите в Америка тази година са ключов момент от това, на къде ще поеме глобалния свят в така създавата се сложна геополитическа картина. Подозирам, че вие се съгласявате с това мнение. Имате да, такова въпрос. Да, надявам се и другите американски гласоподаватели да разбират, че е важно това. Правите ли някакви прогнози? Виждате какво се случва по отношение на така изявленията на Джо Байден, за неговата памет се говореше, онзи доклад и така нататък. И тази тема, между другото, коментирахме преди ден с професор Христофор Караджов в ефира ни. Да. Прогноза е много трудно да направя, но има така положителни знаци за Байден в момента и това е, че значи, един от големите проблеми в Америка за демократите е, че въпреки, че икономиката се подобрява по много показатели, за повечето американци не смятаха, че е така. Имаше много голямо разминаване между официалните изследвания, които показват какво става и това какво хората какво имат, какво си представят, на тях какво има. Което за гласуването, разбира се, единството, което е валидно, е това какво хората мислят. И сега през последния месец са започнали движението, очакванията на американците, че се подобряват нещата, са почнали да се движат в позитивна посока, което е много важно за президента, защото ако влязат в изборите с тия позитивни очаквания, това обикновено помага на президента, на кандидата, който в момента е президент. Така че, но за сега, Байден е такава защитна позиция един вид. Трябва да се отбранява, вместо да е на доминиращата, което би се очаквало. Така че има позитивни за демократите разни фактори, които се виждат в момента. Но много ще зависи и от това как се развиват и нещата и във външната политика. Та за това, както споменах, тези, които са против републиканците, които гледат от политическа гледна точка за изборите, не искат да направят каквото и да било, което би помогнало на Байден за изборите. Благодаря ви много, професоре, за това, че се включихте в нашия ефир. Държим връзка с вас и ще настояваме да се включвате и за в бъдеще в ефира ни, за да следим заедно това, което се случва на територията на Съединените американски щати, но и не само. Това беше професор Бранислав Сланчев, преподавател в Калифорнийския университет. Включихме го от Сан-Диего. Сега, уважаеми зрители, да погледнем